В този урок реших да събера полезни и необходими думи от бита, като домашни уреди и инструменти. Разбира се, урока не е пълен, не съдържа пълния списък, така че ако някой се досети за липсващ уред или инструмент, може да го добави като коментар под видеото. Иначе цялата информация от урока ще намерите в PDF файл. Опътване за свалянето на документа има в описанието на видеото. Линкът към PDF документа ще бъде наличен само 7 дни от датата на качването на урока в YouTube. За да не пропускате урок и имате достъп до PDF файловете на време, абонирайте се за канала. А ако решите да натиснете камбанката, ще получавате уведомление, когато се качва всеки нов урок. Ако моите видеоуроци по английски език ви харесват и ви помагат, ще се радвам да ги харесате, като това ще бъде обратна връзка за мен от вас. А ако мислите, че биха били полезни на ваши близки и приятели, споделете ги! Благодаря ви, че сте избрали да гледате моите видеоуроци по английски език. Първа точка – домашни уреди. Coffee maker – кафе-машина. Coffee grinder – мелачка за кафе. Blender – използваме думата и у нас – блендер. Refrigerator или накратко fridge е хладилник. Mixer – миксер. Toaster – тостер. Microwave – микровълнова печка. Crock pot – електрическа тенджера. Rice cooker – уред за приготвяне на ориз. Pressure cooker е тенджера под налягане. Stove – готварска печка. Oven е фурна. Grill – грил. Kettle – е чайник, но уреда, който използваме, за да кипнем вода. Water purifier – уред за пречистване на вода. Kitchen hood – аспиратор. Dishwasher – миялна машина. Dryer – сушилня. Washing machine – пералня. Vacuum cleaner – прахосмукачка. Iron – ютия. Electric fan – вентилатор. Air conditioner – климатик. Television или краткото TV – телевизор. Speaker – говорител тон колона. Boiler – бойлер. Radiator – радиатор. Kitchen scales – кухненски кантар. Colander – гевгир. Sieve – сито. Gas stove – е готварска печка на газ. Vacuum cleaner – прахосмукачка. Hand mixer – е ръчен миксер, т.е. не от тези, които са роботизирани. Deep fryer – фритюрник. Sandwich maker – тостер за сандвичи. Computer – компютър. Printer – принтер. Втора точка – домашни инструменти. Bottle opener – отварачка. Corkscrew е тирбушон. Garlic press – преса за чесън. Grater – ренде. Rolling pin – точилка. Tin opener – отварачка на консерви. Tongs – кухненски щипки. Whisk – телена бъркалка. Peeler – белачка. Knife – нож. Chopping board – дъска за рязане. Hammer – чук. Screwdriver – отвертка. Scissors – ножица. Pliers – клещи.
Spanner е британската дума, а американската е wrench за гаечен ключ. Axe е брадва. Hacksaw – ножовка. Saw – трион. Tape measure – рулетка. Nail – пирон. Clawhammer – чук с кози крак. Electric drill – електрическа бормашина. Chisel – длето. Soldering iron – паялник. Болт – болт. Скрю – винт. Шовъл – лопата. Брум – метла. Скрейпер – шпатула. Тулбокс – кутия за инструменти. Анвил – наковалня. Рубър или wooden mallet е гумен или дървен чук. Ladder – стълба. File – пила. Fork – вила. Hatchet – секира. Pocket knife – джобно ножче. Spirit level – нивелир. Plunger е вакуумна глава за отпушване на канали. Lantern – фенер. А Torch или flashlight е фенерче. И последното, въпреки че не е инструмент, е полезно да се знае как звучи на английски. Light bulb – електрическа крушка.